Ако ме спомня от твоята страна, що па не? Защото си бот, аре направи си една, бе. Вие в сервера ли сте? Това дете изпратихте ли? Бе. Какъв е този сервер, бе? Бачек, ама тук... Тук има малко време, бе, Юлия. Това не е нормален сървър. Стига, бе! О май гад, тук... О май! What the fuck? Минала съм. Юлия, ай дойш да помогнеш на майка му, дай ба. Нали уж отделно е? Ти строиш ли си? Да, Не хубаво. Чакай, ти от коя страна си, бе? от другата. What the fuck, човек? Тук е разделено. Не знам и аз също. О, тук всичко е отключено. Да. Аз взех помпа без да. Няма ми стигна 20 секунди, брат, че ме убият. И на мене няма ми стигне. Да, аз паднах. Гледай, те и двамата идват първо при мене. Гледай, какви са ботове! И двамата идват първо при мене, гледай. То бива ботска работа, но точно пък вашата няма на къде. Не, той се скрил, бе! Бате го пачите, не дойдоха от другата страна. Какво няма се само Ето го, бе! Циганин! Циганин! Гледай го, той мене стреля, аз казах, че няма гона, си обикалям, той мене стреля. И как няма гониш, бе? Трябва да се гони, айде гони. Няма гон. Аре, бе! Да, Човек, ти виж, че не знаеха къде съм, бе, човек. После намериха пътя. Добре, ние през цялото време прикаваме, че са две страни, ама иначе... Ми, остай. Още и умирам. Ти виж, че са... И двамата ми се бяха лепнали точно на моя джам, дето аз строех. Защото тебе виждаха сигурно. Ти въобще не се виждаше, не. Мене не ме виждаха, бе. Добре. Ти беше невидим и сега... Къде, бе? Дай му! Ще го убия, да, знаеш. Няма една боли. Те ще вебай, дебелите зомбита ще вебай. Ба, дебели. Те не му играят като мене играят. Глей са. Дай му! Запред. Той е на малко. О, бомбата тук. Аре, Ано! Къде е Ано? Ано, леко, Ано, леко, брат. О, мина! Аз пак паднах. Дай му! Ще минеш! Няма шанс. Добре, фек, аз как ще аз падам? И после, що няма гона? Уби го! Kill them. Ох! Това е дикия бот, бе, човек. Аре.
Какво за хилиш? Как да Мога да те бия, когато си искам. На тази игра. Мога да взема, бе. Хей, motherfucker. Чи следващата въртка? Оу, хечо. Спокойно, Юли, те са ботове, те въобще па не могат да стрелят. Holy. Ти ако не беше, че оня път да им построиш базата. Какво направи пък ти, бе? И то се уби тук. Ама ще това вкара, бас съм го убил. Аре, бе! А като си оправят базите ще тръгна, бе. Аре, ходи, бе, човек! Аре, че си тръпаш килове, бе, човек! Бах ти бота си, бе, човек! Ти не разбраш, че... Бот. Не разбраш, че като си АФК постоянно умираш, бе. Заеби го, бе, човек. Заеби го, бе, птичка солидарна. Лампа. Лаги ми, бе, майка му. Ако не ми лаги да съм го направил. Ей! И като си имаш на представа, че двамата са отделно, май. Ела така, Ники! Ха-ха! Как не можеш, бе, а? Юли, аз се кача горе, бе, чакай. Чакай, стой. Айде! Това не го знам. Те дали са 4 страни, не 2. Не биете, майка ми. О, мага имало стълба ли, бе? Да снимат мой. Нямам време, майка му я. Някой влезна от тях. То вие ще му убиете. Няма смисъл. Няма смисъл да строя! Ей, пич! Ей, пичи! Къде е тази стълба, Юли? Да, майка те мръсна, хелп ми. Стои едно такова бяло с дупка. Педерас. Там върни се. Педерас! Ме Точно нищо, това бе. го гледаш. Те умират, бе, нищо. Първият е Ники. Да. Мисля, че... Къде ми аз? Аз не го знам къде е Ники. Аз спирам. Ники, къде си, бе, брат? Ела при мене, бе! То аз не съм направил много голямо нещо, но ето. Хайде, Юли, ти си давай. Аре, Юли, аре да ги избием, бе. Ей, бот. Ме ще му убия, бе. Но... Айде! Умирам! Давай. Така. Дай, гледай само на последния, гледай. Нека ти стара една дола, Ей, Shadow Next. Ай, стига, бе! Да ми го туря! О, шит. Педал! Ей, лак! Айде, Юли, ние сме брат. Ей! Бата, но ни пусне заедно. Пусна ли? Не. Хуй. Теба малко. Гледай, бе, гледай как ми лаги, бе, гледай, бе. Се се направим вика и стриме и повече не ми стели. И стрима, вика. Ще купя лаптоп, ще чупя този компютър, бе. Това ти от интернета, бе, брат. Гледай как ми лаги, брат. Деба, нета, деба, бе. Юли. Не знам кое е при мен, ама... Дал съм 100 Shadow. Бе, не знам, ама то дето е с мене печели. Не, той си строи.
Ко това, бе? Не, я чакай малко. Ще направим друга базичка, бе. О! Ха! Къде е бомбата? Оу, шит! Преба ли си? Фейл, да. Оу, шит! Тука, бе! Тука, бе! Фейл е, брат. Дали! Педагас. Ява тука. Деба дома, деба тъпа, деба майка ти. Албе, хора, зомбита, педали. Бихи. Аре си му убия, бе! Дай му! Оня къде... Ооо! Да, човек, мен никой не ме гони, бах ти тъшак. Гле. Не, човек, не мога да играе с това, гле. Не знам в момента дали се качва. Да, бе, сериозно. Това как да играе? Айде! Тоши! Дай му! Какво да играе, бе? 100 лак. От коя страна беше, бе? Ето. Дай му, идвам. Да, бе, добре, че то лети. Ще му кажа. Идвам, братле. Килвай, бе! Аре, бе, Коста, какво правиш, бе, бра? Сериозно ли, бе? Чуваш ли ме, пич? Аре, Юли. Аре, мръсници. Дева. Аре, да ви еба. Някой Стенца. дебелак ми запълва тука. Човек, но... Аре, Тоше, аре, бе! Бавен! Майка ти мръсна деба, долна деба, бавна деба. Аре, бе, Тоше. Брат, но е бавен това, бе.
Аз ви казах, бе, тук много трудно ще ни биете с Юли. Ба, Юли, ако ни пуснат заедно, брат. Ма, аз съм забравил как се пиде. Чакай малко, Той откъде познава Ано, бе? Кой Да. ли? Ще тебе в устата, виж какво ти пишат, бе. Ами искаш ли лайер да правим? What the fuck, какво е това, бе? Кой си ти, момче? Аз не те познавам. Познавам ли майката ти или бащата ти? Не познавам никой. Анони? На мене ми пише. Аз? Бачек, да не почнат и на мен да ми викат Ано. Не знам. Ти сме близнаци. Нали, бе? Коста Ники, получава ли са базата или... Или нещо. Ба, Ще виж ги. умрем? Защо си мисля, че ще умрем? Бе? Защото ще умрете. Ще стане surprise, motherfucker. Правя аз мета, не знам. Не. Help me! Някой да ми хелпне! Аз ако те фана. Оп! Дойде. От тука. 8, Ще умра! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ди. Майка ти мръсна, не можах! Ю... Ники! Туриш ли? Ще найде! Шит! Спасяй се, моето момче. Това е тази база, дето сте направили, бе. Айде! Kill them! Убиват моя! Педал! Каква е тая база, бе? Майка те мръс. Пил да те в устата. The only win. Не, човек, не мога да игра с това. Only shit. Омага. Валя! О, Валя! яла тук, бе, копене. Това знаеш как трудно се катери по него, бе. What the fuck, сериозно? Шанс, Ники. Шанс, бе. Гледай, виждам ли сте главата? Опа, чакай. Шит! Бягай, бе, педал! Бягай! Вижда ли ми се главата, бе? Да, виж. Мъка се! Абай така да не може да фанат горите, бе. Бе, бъгна, бе! Сървъра ли спря? Не. Как не? Като при мен спря. Дева, чакай сега. Къде беше ведеба? Бейсбилдър. Те с Европа, да. What the fuck, no? Holy shit. Ано, аре влизе, бе.
човек няма да играе. Аре бе, човек, стига садва, бе! Не съм саннал. От Санна. нета. Моя, брат. Садна. Аре, влизай, не ме интересува, иди. Човек с това лак не може да играе, брат. Влизай, аз съм от вас сигурно, бе. Айди. Нито мост. Това може да играе АП. То малко. Добре, бе, Ники, как тя ги пуска там, дето си принди? Бази, па тебе не. Нещо е бъгнало. Махай се, мастър. Мастър, отрязаха те. Да, добре. Аз умирам, брат. Нямам освен. За кой не си направил нещо, идиот? Да, Той добре, няма- че Ники. Ники, добре, че знаеш точно къде съм. Ба! Ано, човек, ти си от Юли. Нищо, Юли ще ти помага. Аз си направя една база. Бегай, бе, да ти ба пучките, май не да ти ба, бе, ей! Принцеса. Мислиш ли, че Юли па му обръща внимание? Юли... Зелда. Може някой, ако ми бъгне това. Еба, чакам. То спа ко мен. Не. Ебгай, бе. Аз пък не съм! Нещо. Как да се сменя това, бе, брат? Няма. Не знам. Да, пред тебе съм, влизам. Ти утре си от това гадно ли му викаше? Ти утре си, аз тук не мога да ги видя, че регистрирана, ама може. Какво? Я да видим. Май аз ще трябва да ги стрелям. Бум. Бе, гопатката къде е? Опа! Убиха някой.
Стреля ма майка му дейба. Къде е, бе? Откъде е стреля? Копелет, къде? Ти гледай на там, ако дойде някой. О. Чакай. О, идват. Чакай, аз ще ги стрелям. Чакай. Ела тука, бе, пиленце. О, той сега ще го бутна. Гледай се колко бързо става. О. Да, бе. О, пеленца. Бягайте, бе! Да си провери кръвта, май нещо ти позех малко. Да, взел ти. Абе, Юли. Къде се слагаш, бе, маняк? Бягай на майка ти, курвенце, нева! Брат, Ники не гледаш, ще ни убият така. Мрете, бе. Кой ни убил? Бягай, бе, педал! Кой ни убил, бе? Айде, би се! Той ли ще ни убие, бе? Той ли, бе? Той дебелак ли, бе? Сега ще го пръсна, бе. О, девалки ще е, бе сега. Аре. О, пеленца. Гледай ги путките, бе, дот ти сточат малко и бегат. Бягай. Хале, бе! Мърси! Дай му! Бе! Ръмбри, бе, да те, бе. Шит! Охо, не попадна. Майка ти ще падни след малко върху хуя ми. Нервиш ма. 3. Каква е? Човек, на мен ми Юдър, мага. Какво свина. да правиш фуда, Нике? Кръстана, бе, Юли. На Юлита му едеш, айде. Садваш? Oh yeah, let's go.